Какво означава психичното здраве за един българин? Всички сме чували истории, чели книги, гледали филми, които се отнасят за психични разстройства и зависимости. Но колко често сме виждали как по тези теми се говори без притеснение, надълго и на широко в нашето общество. Можем ли да твърдим, че това са неща, за които можем да обсъдим без притеснение, с роднините, приятелите и познатите ни? В този подкаст ще ви разкажа за това доколко ние, българите, сме запознати с психичните проблеми и как реагираме на тях. Ние възприемаме думата психиатър като негативна и я свързваме с лудите, ненормалните. И за хората в нашето общество е плашеща. Вероятно те реагират така, защото проявяват защитна реакция към непознатото, което предизвиква от тях чувство на неудобство, тревожност и страх. Споделянето на погрешни модели и неправилни разбирания за психичните разстройства създава дискриминация и вътрешна нетолерантност в обществото. Заради свързването на психичните разстройства с опасност, вероятно много от засегнатите не споделят преживяванията си и не търсят подкрепа. Поради стигмата и социалните табута, свързани с психичното здраве, много от хората с депресия, които се нуждаят от лечение, не го търсят. Знаехте ли, че в България 10 октомври се отбелязва като Световния ден на психичното здраве? За първи път този ден се чества през 1992 година. И общата цел е да се повиши осведомеността за проблемите на психичното здраве по света. Дали вие сте отбелязвали този ден? Сега ще ви разкажа за 4 често срещани погрешни митове за психичното здраве, които са събрани от УНИЦЕФ и Световната здравна организация. Първи мит. Ако човек има психично заболяване, това значи, че е с нисък интелект. Това не е вярно, защото психичните заболявания, както и физическите, могат да засегнат всеки, независимо от интелекта, социалната класа или нивото на доходите. Втори мит. Трябва да се грижим за психичното си здраве, само ако имаме психично заболяване. Истината е, че всеки може да се грижи за благосъстоянието си и да подобри психичното си здраве, без да има заболяване. Трети мит. Нищо не може да се направи, за да се предпазят хората от развиване на психични заболявания. Не е вярно. Много фактори могат да предпазят хората от развиване на психични заболявания, като укрепване на социалните и емоционалните умения, търсене на помощ и подкрепа в ранен етап, развиване на подкрепящи, любящи и топли отношения в семейството, положителна среда на работа. И последен мит. Психичното заболяване е признак на слабост. Ако човекът е по-силен, няма да страда от такова състояние. Не е вярно. Психичните заболявания нямат нищо общо с слабостта или липсата на воля. Това не са състояния, които хората избират да имат или да нямат. И затова признаването на нуждата човек да приеме помощ за психичното си състояние изисква голяма сила и смелост. Всеки може да развие психично заболяване. Споменах ви тези 4 мита, които са често срещани, за да може да разберете колко грешни представи се създават, свързани с психичното здраве. Ето и малко факти. Поне 2 от всеки 5 са се срещали по един или друг начин с психични разстройства, като депресия, хранителни разстройства и други. По данни на Европейската комисия за 2018 година се посочва, че около 84 милиона в целия Европейски съюз са засегнати от проблеми с психичното здраве. Според експерименталното изследване на Gallup International Balkan, цели 45% казва, че ако у нас някой признае психичен проблем, околните ще започнат да го отбягват. Около 12-13% не се колебаят да споделят, че ходенето на психолог или психиатър е каприз или срам. Съответно, оплакванията се задълбочават. Когато вече потърсят помощ, е по-трудно да се реши проблемът. За 25% не е нормално мъжете да плачат. При мъжете темите, свързани с психичното здраве, са и в по-голяма степен табу. В повечето случаи така наречените безчувствени и хладни мъже имат повече психологически проблеми от жените. 16% от запитаните приемат, че психологичен проблем трябва да се решава самостоятелно, а останалите все пак твърдят, че предпочитат споделянето. 18% пък ще кажат, че хората с психични разстройства, като депресия и тревожност, е по-добре да бъдат изолирани от обществото. Тези проценти показват колко неразбирателство има за психичното здраве в България.
Тези проценти не са малки. Забелязали ли сте как повечето хора приемат физическата болест за нещо нормално, а психическата за нещо срамно и обидно? Ако страдаш физически, близките ти те обгрижат с внимание, подкрепа, разбиране. Но ако страдаш психически, по-често смятат, че ще ти мине и че си въобразяваш. Данни на национална статистика потвърждават, че 1,1 на 100 от пълнолетните българи или над 70 000 души редовно вземат медикаменти срещу депресия, които накрая не водят до нищо положително. В последните години се забелязва голям скок в оплакванията от тревожни разстройства, панически атаки, хипохондрични състояния, фобии, нарушения на съня и реактивни депресивни състояния. Няма как събития като пандемията, войните и инфлацията да не влияят на човешката психика. Най-често в кабинетите на лекарите отиват хора с тревожност и панически пристъпи. Засегнати са както хора в зряла възраст, така и по-млади хора, на по 20-30 години. Като общество ние приемаме психичното заболяване като инфекция, от която можем да се заразим. Факт е, че не можем да си позволим психиатрична грижа по модел на скандинавските държави. И цената на подходящо лечение в България е висока. Но това не значи, че не трябва да сме по-информирани, възприемчиви и активни в тази област. Статистични данни показват, че 93% от инцидентите, които приписваме на хората с психични разстройства, всъщност се извършват от хора в добро психично здраве. И едва при 7% от случаите може да се говори за извършители с разстроена психика. Погрешно интерпретираните модели, неразбирането на психичните разстройства създава дискриминация и нетолерантност в обществото. Според специалисти, причината за трагичните инциденти е липсата на дневни центрове в България, които да посещават психично болните, както и липсата на регистър. Няма ги дневните центрове, които ангажираните млади заболели да посещават през деня и да бъдат занимавани. Би трябвало такива центрове да има във всяка община. В София има един център. Предполага се, че близо 200 000 българи са с психични отклонения. От тях около 150 000 са регистрирани в психиатричните отделения само за година. Най-много хора у нас са болни от шизофрения и психични разстройства. 27 000 са с разстройства на настроенията. Проблеми с психиката заради злоупотреба с алкохол имат повече от 13 000. И все пак България е на последно място по разходи за психично здраве. Как да се примирим? Как това трябва да се приема за правилно? Психичните разстройства представляват 44% от социалните помощи и пенсиите за инвалидност в Дания, 43% в Финландия и Обединеното кралство, 37% в Румъния, 25% в Република Молдова, която е една от най-бедните страни в Европа. И въпреки това, в България се отделят по-малко от 3% от здравния бюджет за психиатрична помощ изобщо. Средният статистически риск за всеки живеещ в България да се разболее от някакво често психично разстройство е 19,5%, сочи изследване на Национален център за обществено здраве и анализи. Психичните разстройства възникат в различни моменти от живота на човек, като някои от тях изчезват с времето завинаги, а други продължават цял живот или се повтарят. Как се справят тинейджерите в страната ни с психичните заболявания? Повечето хора твърдят, че лошото психично здраве не е сериозен проблем за тинейджерите. Те просто имат промени в настроението вследствие на хормони и разиграват драми в търсене на внимание. Вярно е, че тинейджерите често имат промени в настроението, но това не значи, че юношите нямат проблеми с психичното си здраве. 14% от юношите по света имат проблеми с психичното здраве. Половината от всички психични заболявания настъпват до 14 годишна възраст. Най-широко разпространените кризи в тинейджърската възраст са свързани с външния вид, половата идентичност, отношенията с родителите и други членове на семейството, социалната среда, противоположния пол, авторитетите и училището. В световен мащаб сред децата на възраст 10 до 15 години самоубийството е петата най-разпространена причина за смърт. А при юношите на възраст 15 до 19 години това е четвъртата най-често срещана причина,
показват данни на регионалния офис на УНИЦЕФ. В същото време 9 милиона души на възраст 10 до 19 години в Европа живеят с психично разстройство, според новия глобален доклад на УНИЦЕФ. Твърди се, че юношите, които получават добри оценки и имат много приятели, няма да имат проблеми с психичното здраве, защото няма от какво да се депресират. Депресията е често срещано психично заболяване, което е резултат от сложно взаимодействие между социални, психологически и биологични фактори. Депресията може да засегне всеки, независимо от социално-икономическия му статус или колко хубав изглежда живота му на пръв поглед. Младите хора, които се справят добре в училище, могат да усещат натиск, да постигат успехи, което може да доведе до тревожност, или могат да имат проблеми у дома. Освен това, могат да изпитват депресия или тревожност без причина, която може лесно да бъде идентифицирана. Депресията не е състояние, което е временна емоция. То повлиява психически и физически на човек. Как познатите на един депресиран тинейджър могат да разберат за състоянието му? Често децата, преминаващи през такъв труден период, се изолират. Постоянно са в тъжно настроение, имат безсъние или повече спят от обикновено. Има липса на ентусиазъм и волята за действие. Нямат позитивно виждане и енергия. Всичко това са признаци. Прието е да се твърди, че лошите родителски грижи водят до психически заболявания при юношите. Много фактори, включително бедност, безработица и насилие, миграция и други неблагоприятни обстоятелства и събития, могат да окажат влияние върху благосъстоянието и психическото здраве на юношите, грижещите се за тях лица и отношенията между тях. Но юношите от любящи и подкрепящи домове могат да имат проблеми с психичното здраве. Много честа причина за нестабилно психическо състояние при децата е тормозът в детството. Хората дълго време са смятали, че тормозът е нормално поведение. А в някои случаи дори може да бъде нещо добро, защото изгражда характер. Как може това да се счита за нормално? Тежките психични болести започват в ранна възраст. Една от най-рисковите групи за посягане към собствения живот са именно юноши и млади хора. Често притеснителното им поведение се приема за нещо обичайно в пубертетът, през който преминават. Голям брой деца и младежи се борят с тревожност, депресия, тъга и други. И епидемията от COVID-19, социалната изолация и нарушения учебен процес увеличиха броят им. В същото време по темата рядко се говори, открито, а младите хора изпитват неудобство или срам да потърсят помощ. Изследване на УНИЦЕФ в България от 2020 година показва, че заради COVID-19 тинейджерите в България изпитват много повече негативни емоции. 4 пъти повече изживяват самота, 3 пъти повече изпитват гняв и раздразнение и двукратно се е увеличил страхът. А какво знаем за хранителните разстройства, през които преминават младите? Хранителните разстройства са сериозни и често фатални заболявания, които причиняват притеснения в поведението на човек. Нередовните хранителни навици и силен стрес, свързан с загриженост за телесното тегло и форма, са свързани с тези заболявания. Това включва недостатъчен или прекомерен прием на храна. Най-често срещаните форми на хранителни разстройства са анорексия, нервоза и булимия. Друга форма, свързана с психичното разстройство, се изразява в преяждане. Тези нарушения могат да се развият по време на всеки етап от живота на човек, като най-често се появяват по време на юношеството или младостта, но могат да се развият и в детството. Неадекватните реакции на възрастните в подобна ситуация могат да бъдат пагубни. Не винаги близките знаят как да се държат със страдащият и в опита си да стимулират храненето му или пък това то да отслабне, му причиняват допълнителни проблеми. Правенето на коментари, които да карат детето да изпитва вина или провал, провеждането на разговори с други хора пред страдащият, включващи проблемите му, забележки или подигравки към външният вид на детето, омаловажаването на проблема, сравнението и критикуването са неща, които не трябва да се правят от родителите, за да не влошат състоянието на детето. Може да му споделите своя слабост или притеснение от юношеските ви години, за да му покажете, че го разбирате.
Преди да запишете час при психолог, психотерапевт или психиатър, е важно да разговаряте за необходимостта от това с детето си, защото то трябва да знае, че проблемът му не е проява на лудост, а само състояние, през което може да се премине по-безболезнено, ако получи професионална подкрепа. За да не се стига до това подрастващите в семействата да страдат от хранителни разстройства, е важно семействата да се хранят заедно и да имат балансирани хранителни навици. Изграждането на добро и здравословно отношение към храната от децата е изключително важно. Ако децата бъдат информирани за различните разстройства и отклоненията в хранителния режим, това играе голяма роля в превенцията на такива. Освен детето да разговаря с специалист, занимаващ се с лечението на хранителни разстройства, родителите също трябва да го направят. Следвайте препоръките му, дори и да ви се струват неразбираеми. Помощта от специалисти ще ви информира повече и ще ви помогне, заедно с детето ви, по-лесно да преминете през проблема. От данни на УНИЦЕФ в България става ясно, че близо 50% от децата в страната са били жертва на емоционално или психическо насилие в училище през 2021 година. Сякаш се случват ужасяващи неща, които са предотвратими, но ние не искаме да ги видим. Споменават се, но нищо не се променя окончателно. Изследване на УНИЦЕФ в България констатира, че на 35% от родителите са причинили, че психичното здраве на техните деца е влошено, а повече от 90%, че децата им се чувстват раздразнителни, самотни, тревожни и тъжни. Но до кога ще чуваме за нови трагични случаи и повишили се проценти на страдащи тинейджери? Какво можем да направим като общество? Нека се организира учебния процес, така че да се осигури време, в което децата и тинейджерите да споделят своите мнения, проблеми и да коментират случващото се в живота им. Това да е времето, в което на широко и без притеснение да се обсъжда темата с психичното здраве. Учителите в училище не знаят как да реагират на проява на тормоз и си затварят очите за случващото се. Когато децата са тормозени, критикувани и насилвани за това как изглеждат, как се обличат и какво правят. Не бива да го допускаме. Нека всички да се включат в отбелязването на Световния ден на психичното здраве на 10 октомври и заедно с децата да бъдат част от промяната. Защото тази промяна трябва да се случва, ако искаме населението на България да е здраво, успешно и проспериращо. Трябва по-често да се говори за психичното здраве, за да можем всички ние да знаем как да се грижим за себе си. Крайно време е тази тема вече да не бъде табу, защото тя е изключително значителна. Нека заедно бъдем по-толерантни към нашето и на останалите психично здраве, защото ако то не е наред, нищо друго няма как да е. Трябва да се информираме и да сме запознати с темата и проблемите, за да знаем как да реагираме в различни ситуации и да помагаме. Нека заедно, като общество, да се грижим едни за други.